Много са сладки. Гледай, дивачница, човек, дивачница. Я го дай на съм. Мляко ли да? Давай. Ти още са малки. Кой искаш да? Кой искаш? Още една седмица им дам вече люцерно. Да, нима. Ево. Смятай, ти колко ти бай голям цвят обаче? За месец ставам. Няма ли виж тук на 2 месеца писа? Няма и 2 месеца ти. Я ги вътре сега, защото аз не мога да бъда. Да. И ще направо човек, така сме ги дресирали алатка. Направо ни бяга човек. Да взема да избягат, наистина взема. Бегай. Не, бегай. Къде излезе, бе? Назад. Само той нямам в къщи. Само той не съм гледал. Колко много пръдлив сте. Ох, майко. Няма да избегаш.